Публично обсъждане на проектобюджета за 2018 година организира Община Враца. То ще се проведе на 15 януари от 17 часа в конферентната зала на местната администрация на основание Закона за публичните финанси и наредбата за условията и реда за съставяне на 3-годишната бюджетна прогноза за местни дейности и съставяне, обсъждане, приемане, изпълнение и отчитане на бюджета на Община Враца. Покана за участие в публичното обсъждане е отправена към кметовете на кметства и други второстепенни разпоредители с бюджет, кметските наместници, ръководителите на бюджетни звена, общински съветници. На форума могат да присъстват също така граждани и юридически лица, ръководители на граждански сдружения, които също да вземат отношение и да дадат предложения относно разпределението на средствата от местната хазна през настоящата година. Всички становища, предложения и препоръки по проекта на бюджета за 2018 година, трябва обаче да се представят в деловодството на общината до датата на публичното обсъждане, т.е. до 15 януари. Съгласно предварителните разчети, очакваните постъпления без преходния остатък от 2017 година са в размер на близо 49 милиона и 500 хиляди лева. От тях планираните приходи от местни дейности са почти 18 милиона и 650 хиляди лева. В разходната част на бюджета са заложени по 10 хиляди лева, които ще бъдат разпределени съответно за подпомагане на граждани чрез Комисията по здравеопазване и за пострадали при бедствия и аварии. 35 000 лева са предвидени да бъдат разпределени чрез Общинския фонд за асистирана репродукция. Други 90 000 са заделени за помощ за новородени, като за едно дете сумата ще е 250 лева, а за близнаци по 300 лева. Подпомогнато ще бъде и пътуването с намалени цени на възрастни хора и лица с увреждания с 90 000 лева. Всяко заинтересовано лице може да намери по-подробна информация за проектобюджета на Община Враца за 2018 година на официалния сайт на местната администрация в категорията бюджет.